Малко не ви достигна да обърнете резултата, коментарите за матча. Ми да, малко късмет не достигна. Шанс. Има и такива мачове, това е малки вратички, нормално е, затворят и трудно става. Защо започнахте по-трудно и после трябваше вече да наваксвате доста сериозно изоставане? Честно казвам, ние играхме в едно темпо, просто те се подпуснаха малко. И заради това вкарахме на двата гола последните.